Здравейте отново, вече 9 часа и 10 минути. Гледате Европа сутрин по телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Както ви обещах преди новините, ще говорим за стратегията за детето, която въпреки, че беше официално замразена като проект след нареждане на министър-председателя Бойко Борисов, вчера успя да изкара на протест родители в над 20 български града. За какво протестират родителите сега и какви са техните притеснения? Олег Алексеев, който е родител, баща на две деца на 3 и на 7 години, активен участник във вчерашните протести и представител на протестиращите. В студиото ще включим по телефона и психолога Христо Монов. Господин Алексеев, добре дошли. Добро утро. Добре заварили. Добро утро. Какви са вашите основания и какво точно ви притеснява, след като се каза официално и от Агенцията за закрила на детето, и от Социалното министерство, и премиера по ангажимент, че за момента тази стратегия е замразена? Самата стратегия сама по себе си представлява просто една пътна карта, път, план, концепция. За това какво предстои да се случи в държавата. Нейното замразяване не променя факта, че към ден днешен, дори и в петък, отново излизат наредби в Държавен вестник и промени на закони, които са абсолютно следват правилата, които са посочени и са залегнали принципите в стратегията. Тоест, междувременно какво се приемат закони. Какво конкретно имате предвид? Изменения в закон за закрила на детето. Изменения в семейния кодекс. Последното, което беше от 7-ми, от 9-ти, ако не се лъжа, беше по отношение на приемните семейства. Тоест, закони, които до онзи ден работеха, изведнъж нали, трябва много бързо някакси да бъдат променени, нали, да бъдат въведени в тях измененията. Защото заради стратегията и заради ангажиментите, които сме поели по тази стратегия, тъй като България поела ангажименти, тези неща трябва да се случат. Нали сме наясно, че трябва да има някакъв такъв документ, който да защитава така интересите на децата и на семейството, на родителите? Абсолютно. Вие сама казахте семейството. Думата семейство. Това е главното. Но те са свързани. Това е главното за нас. Така ви питам. Разбирате ли, ние си имаме закон за закрила на детето. Така. Сега ще имаме и стратегия за детето. Утре ще имаме план за детето. Но няма да имаме стратегия за семейството. Окей, добре. А какво ви притеснява? Притеснява ни това, че самата стратегия, сама по себе си, аз съм я чел абсолютно цялата и то два пъти, тъй като много хора не са я чели. Аз съм я чел. Самата стратегия, сама по себе си, тя не дава абсолютно никаква информация за това какво предстои да се случи с ясна конкретика. Няма конкретика. Критерий за бедност е основание да ви отнема детето. Недостатъчен интелектуален и ментален капацитет на родителите. Критерии за това да ви отнема детето. Това, което прочетохме по някои сайтове, че вчера имало и такива изказвания, че ако не дадеш шоколад на детето си, а то иска, ако му дръпнеш ръката по-рязко и такива неща, притесняват ли ви наистина подобни положения и къде сте ги видели написани? Подобни положения са се изказали именно по сайтовете. В групата, в която сме се обединили някъде около 86 000 души към момента, подобен род изказвания дава се ход на тях и се контрират с това, че няма никъде описано подобно нещо. Да. Смятам, че няма нито един нормален родител, който да се притеснява именно от това. Не става въпрос за шоколада, за дръпнатата ръка, за дисциплинарния шамар, тъй като вече чух какви неквалификации, които са изключително смешни. Става въпрос за това, че искат да дадат, някак си да ви кажа, да дадат повече права на дете, което по конституция има тези права и не виждам нормално, резонно обяснение, какви повече права може да му вземе на това дете. Имате предвид повече права на детето за сметка на по-малко права на родителите, нали така? То да взима решение за своето бъдеще независимо, да поиска да бъде изведено от семейството и така нататък. Средният българин, ако прочете стратегията от край до край, си направи извода, че той се превръща от родител в сурогатен родител. Сурогатният родител е нещо, което няма никакви отговорности. Казвам нещо, защото по друг начин не мога да го характеризирам. И единствената му отговорност е срещу това, което са му предложили, дали ще е заплащане или каквато да е друга форма, да роди едно дете, след което то да бъде дадено за отглеждане. Това е. Значи тази стратегия вменява единствено и само отговорности на родителите, без по никакъв начин
да им позволи и те да участват във възпитанието на това дете. Конституцията на България го определя. Запазете си мисълта, господин Алексеев, защото включваме по телефона Христо Монов, психолог, един от експертите. Знаете, че той беше и заместник шеф на Държавната агенция за закрила на детето. Господин Монов, чуваме ли се добре? Здравейте! Господин Монов, дали ни чувате? Колеги, дали имаме на телефона господин Монов? Само проверяваме дали не е станало нещо с връзката. Прекъснала е, ще се опитаме да го наберем отново. Значи казвате, че това са някакви допълнителни права и вие не разбирате защо се дават, господин Алексеев. Точно така. Значи, тук... А защо се дават според вас? Подозирате ли нещо? Някой иска ли да се намеси по някакъв начин? Защото това, което разбирам, вие нямате доверие на институциите. Нито на агенцията, нито на министерството, нито на кабинета. Точно така. Кой в България има доверие на институциите? Коя институция в България е защитила позицията си да отстоява българското и да спази гражданите? Това е гражданска държава. Това е нашата държава. Тя не е тяхната държава. Това е държавата на гражданите. Тя е наша собственост. Тя не е собственост на 240, 2400 или колкото са повече власти имащите в България. Това е нашата държава. Така, ще опитаме отново да включим господин Монов. Здравейте, добро утро. Добро утро, сега чуваме. Сега се чуваме, господин Монов, използваме момента, докато имаме връзка, така че да чуем вашата позиция. Господин Алексеев преди малко, не знае дали успяхте да го чуете, каза, че новата стратегия дава някакви права, които децата и без това имат по конституция гарантирани, и освен това превръща родителя в сурогатен родител, който няма никакви права да казва какво се случва с неговото дете. Да. Съгласен ли сте? Добро утро, господин Монов. Съгласен с нея, тъй като не е Конституцията, Конвенцията за правата на детето, която е над Конституцията, ни дава тези права на децата. Но що вчера имаше толкова много хора на улиците, значи съществуват проблеми, ние трябва да го анализираме. Познавам работата по изработката на тази стратегия от една година. Сериозно работиха екипите, бяха привлечени хора, които действително са компетентни, включително и от неправителствения сектор и различни родителски организации. Тя стоя на страницата на Министерския съвет от 8 януари до 8 февруари. И някъде там се скъса връзката. Според мен това, което се случва, е въпрос на лоша комуникация. Затова хубаво щеше да бъде стратегията да влезе в Народното събрание и там тя да бъде обсъдена и отгледана от всички страни. Междувременно от първи вариант до сегашния тя набъдна с 30-ти страници и съм съгласен с казаното от господина, че част от терминологията й не казва нищо ясно. Има ли нещо, господин Монов, което да ви притеснява вас лично? Основателни ли са опасенията на родителите, че сега ще им отнемат деца за щяло и нещяло, че всеки може да дойде, че се дават някакви такива прекомерно големи права на социалните работници, така че те да могат да оценяват на поне много ясни критерии колко добре живее детето, колко усилия сме положили за него, колко сме умни, какво възпитание му даваме? Искам да ви коригирам. Не става въпрос, ще се отнемат. А е възможно, възможно да бъдат отнемани. Има риск да се отнемат. Абсолютно. Да, господин Монов. Вижте, истината е, че половината от българските деца живеят в бедност и в недобри условия. И това от ваша страна веднага означава, че след като те са бедни и не живеят в добри условия, трябва да ги вземем, за да ги дадем на други деца, на други родители. Може ли някаква култура на диалога, ако обичате? Господин Монов, да, връзката е затруднена заради това, че вие сте на телефон. Да, отговорете. Да казвам, че голяма част от българските деца живеят в условия, които застрашават така тяхното развитие. Но едва ли социалните работници отнемането им е решението. Затова в стратегията е написано, че големият проблем на българското дете е неговото благосъстояние. И то може да се реши само с едно взаимодействие между семейството, местната общност, държавата. Така, но, да. Господин Монов, това е стратегия. В нея има много общи постановки. Родителите обаче се тревожат, че на практика
Когато тези постановки бъдат сведени до реалната практика, има опасност децата им да бъдат отнети за нищо. Прави ли са? Мисля, че доста преувеличени са подобни опасения. Първо, системата на социални грижи няма този капацитет да направи оценка, ако щете, дори на доколко е застрашено едно дете. Пък да не говорим за това да бъде изведено от семейството и спрямо него да бъде... Тогава защо го правим това нещо? Аз ще ви кажа директно защо. Защо? Защото на някои неправителствени организации не бяха изпълнени желанията да бъдат включени в стратегията, за да могат и те да, казано грубо ще го кажа, ама точно и ясно, да делкат и те от баницата. Е хубава работа да побъркваме тук родителите, които и без това си имат проблеми заради някакви такива неща. Когато едно управление като сегашното е толкова слабо и не може да вземе едно решение и да го отстои до край, така се случва. Добре, господин Монов, съжалявам, че не можахте да сте в студиото днес. Да, имате здравословен проблем. Благодаря ви много, господин Монов. Продължаваме с Олег Алексеев, който е представител на протестиращите. Сега от тук насетне четох, че ще продължите с протестите, ако вашите искания не са изпълнени. Кажете накратко какви са вашите искания, защото четох, че искате да се промени изцяло агенцията за закрива на детето, да стане агенция за закрива на семейството, да излезем от този норвежки финансов механизъм, който се използва за ремонти на детски отделения най-вече и за осигуряване на кувьози. Какви са вашите искания сега? Мога ли да отговоря на господин Монов, защото той постави няколко акцента. Първи акцент е, че той каза, че конвенцията на ООН за правата на детето е над закона в България. Това е абсурд. Конституцията на България е върховният закон на България и желанието да подпишем тази конвенция или не е единствено и само наше желание. Тоест няма върховенство над нашия закон. Второто, което той спомена, че става въпрос за големия проблем на българското дете, че той живее в бедност и повече от половината живеят в бедност. Тоест автоматично той се съгласява с това, че критерия бедност и неравноправно социално положение е вече критерий за отнемане на деца или за най-малкото, което е за контрол от страна на социалните служби. Третото, което спомена, което абсолютно не отговаря на истината, е, че социалните служби нямат капацитет. Ако той си направи справка в измененията на закона за закрила на детето, които бяха публикувани преди около седмица, ако не се лъжа, тъй като аз го четох, там е формулирано много точно и ясно критериите и начина, по който могат да бъдат набирани доброволци. Тоест, преди стратегията да заработи, тя е замразена, вече влизат закони, според които социалната служба ще нарасне с всякакъв вид хора, които ще работят за нея, за да може да покрие пълния капацитет на поставените желания и искания. Тоест, вие се опасявате, че сега ще се разшири тази групата на хората, които ще могат абсолютно да започнат да проверят. Абсолютно, не се опасявам, а то ще е така. Какво значи доброволци? Какви са тези? Ако аз реша да съм доброволец, откъде на къде ще ме вземат за такава позиция, да преценявам кое дете живее добре? По-интересното, което е, че вие няма да отговаряте пред социалните служби за това, че сте доброволец, а ще отидете в едно частно НПО като Анимус и там, след като попълните определен формуляр, те ще преценят вашето психологическо и ментално състояние, дали вие сте достатъчно годна да бъдете доброволец на тяхното сдружение или не. Какви искания имате от тук насетне и към кого са тези искания? И вървим към финал. Исканията са към държавата. Абсолютно не приемаме и абсолютно е забранено по отношение на Конституцията на България приемането и изобщо дори коментара за ювенална юстиция в България. Става въпрос за детски съд, това е превода. Най-общо, най-генерално казано, деца до 14 годишна възраст по възможност да не бъдат задържани. Значи ние ще генерираме една нация от престъпници. Дете, което знае, че той има права и няма да бъде задържано, просто ще прави престъпление след престъпление след престъпление. Вие като негов родител няма да може да се справяте с неговото възпитание и съответно то ще ви бъде отнемано, за да бъде дадено на други хора, които срещу пари ще го правят добричко. Абсурдно е, поне за мене. Следващото, което е, държавният телефон, по-точно, извинете, частният телефон, 116-111, управлява се и стопанисва от частна организация. Това е телефон, на който могат да звънят деца в риск. Кой е от другата страна на телефона? Вие знаете ли? Аз не знам. Къде да го разбера? Специалисти, които са специално обучени, които са действали в такава ситуация. Аз как да разбера, че ситуация? Те специалисти, няма достъп до тях, няма информация.
Никой не знае кои са. В медиите сме ги показвали, вероятно голяма част от тях. Как може, телефон, на който... Значи, ние искаме да наложим стратегия за детето, нали, която държавата да управлява и да контролира, да добавим доброволци, защото държавата няма капацитета, и понеже, нали, е по-лесничко, нали, да дадем на частна организация да стопанисва телефона, на който децата да звънят. Тя е частна, но тя е неправителствена организация, вероятно с нестопанска цел. Така ли не, че е частна? Тя всяка година печели конкурса към държавата, тя има финансиране, нали, от частно финансиране. А вие нямате доверие и на тези специалисти, естествено, които са от другата страна на линията, които вероятно са спасили много деца от ситуацията тежката, в която живеят? Моите адмирации към тях. Една организация, която има в логото си вещица, яхнала метла, дали е правилния начин? Тази организация, която е... Анимус! Това е логото на Анимус. Окей, добре, да си сменят логото поне. Смешно е. А други какви конкретни искания имате? Най-малкото... И вярно ли е, че продължавате протестите? Абсолютно. Смятам, че успяхме да събудиме българския народ и смятам, че от тук нататък все повече хора ще вярват в нас. Знаете ли колко хора ги е страх? Много ги е страх. От какво ги е страх? От това да дойдат на площада. Защо? Защото майка, която пише в Фейсбук, казва: аз няма да дойда, защото ме е страх, понеже чух, че социалните ще идват на площада да снимат децата и след това да ни разследват. За да се генерира този слух, значи народа има страх. От какво го е страх? Мене не ме е страх, аз съм там с лицето си, но хората ги е страх. Това не е ли някаква истерия, която до голяма степен е изкуствено създадена? Как вярвате, че социалните работници ще дойдат да снимат хората и децата им, които протестират и си изказват свободно мнението в една държава, в която е съвсем нормално да излезеш да протестираш, ако има защо? Аз не вярвам в това, но има хора, които вярват в това нещо, защото те живеят в малкия град, където социалният работник и кмета на общината са все и вся. Те са майката и таткото, нали, на целия град. Какъв срок давате на властта, за да реагира на вашите искания, преди да се състои новия протест? Срок няма. В момента се обсъжда датата за новия протест. Отново мисля, тъй като все още нямаме консенсус за датата, отново мисля, че пак трябва да бъде в неработен ден, именно за да дадем възможност, нали, на власт имащите да почиват, да не им пречиме, да не им дигаме шум и съответно да може да дойдат повече хора. Повечето хора в тази страна ходят на работа, за да могат да имат доходи, за да хранят онези бедни деца в неравностойно социално положение, за което спомена господин Молов. Тъй като, нали, не си харчиме парите, за да ходим по барове и по заведения. Харчиме ги за децата. Много ви благодаря. Ще ви каним отново, защото наистина следим темата и смятаме, че е важна стратегията за детето. Ще се радвам да се чуем и да се видим отново с вас. Благодаря ви, Олег Алексеев, представител на хората, които протестираха вчера в над 20 български града с искане стратегията за детето да бъде спряна. Нали? Абсолютно. Така? Абсолютно. Изцяло отменена. Изцяло отменена. И всички подзаконови нормативи и актове, които междувременно вече тихомълком се приемат и влизат в парламента. Благодаря ви много. Следват новините с Боряна Цветкова сега.